Здравей, Дани! Мисля, че ме чуваш добре, поне да се надяваме. Реших да направя това видео, за да ти гледам. Станах рано сутринта и сега ще пия малко кафенце с теб. Имам късметчета, различни карти таро, мисля всичките да ги използвам. Ще се запаля свещичка. Имаме ароматни пръчици. Да се подготвя за това таро четене. Много ми е странно, защото за първи път го правя така на видео. Ето слагам пръчица, много са хубави. Да имаш търпението да ме изгледаш до края. Не знам дали се чува музиката. Сега ще запаля. Жалко, че не можеш да видиш. Аз ще покажа след малко. Виж какво се взех, такива манинки. И вътре може да сложа тя клончета. Обаче понеже съм запалила пръчица, няма да паля от тях. Виж, ето такива манинки. Сигурно да знаеш. Ето така. Само ще го сложа. Ще пинем пълно кафенце с тебе. Така че се отпусни, се наслаждавай на видеото. Мали много ми е странно. То записва. Да не видим, да не би да стане някой фал. Така. Ти иначе как се днеска? Може би трябва да направим жива връзка. Нямам представа. Пушва още една цигарка и започвам, обещавам. Обещах ти за вчера, обаче се случи така, че разговарях с любимия, понеже бяхме разделени и се сдобрихме вчера. Не знам, дълга история, ще говорим някой друг път за него. Само да ти покажа. Не знам дали ще може да се обърне. Що не може. Я да видим той какво е. Ами ето е така, ако можеш да видиш. Тук свещичката. Ето така. Я да видим дали виждаш. Тук са картите. Тук свещичката. Но не знам, що не мога да обърна. Иначе пък имам подставка за телефон. С кое да започнем? Старо карта да предполагам. Не знам. Не съм се научила още на тези карти таро. Не знам значението. Аз ще почна да тигля. Ще да почна с тези. Каквото чака през новата година. Това ще гледам. Пък каквото излезе. Да видим сега. Тук имах две карти, дето трябваше да ги махна, понеже са
Виж какви са. Е такива. Едната я махнаха и другата изкочи браво. Ето махам ги. Така. Не знам дали чуваш музиката, да ти харесва. Бъркаме картите, какво очаква Таня през новата година. Какво очаква Таня през новата година. Нареждам по 3 карти, ще изтегля. И после ще ги тълкуваме. Ще наредя всички карти. Така. Другите старо карти. Той има книжка, ама тя на английски, аз не разбирам английски. Да видим. Оп. Тук тръпнах малко. Какво очаква Таня през новата година? Ще показвам картите и ще ги тълкуваме заедно. Падна нещо, я да видим. Опа. Оп. Ама съм. Не знам да ги взема или да не ги взема. Няма да ги взема. Не обичам паднали карти. Ако трябваше да паднат същите, ако има значение. Така, какво очаква Таня през новата година? Имам тук една книга с тълкованието на картите. Така. Тези ще ги приберем, да не заемат място. Така, имаме още ни карти Таро. Те са на някакви вещи си мен. Долу ти харесва видеото, Дания. Не знам дали ще го изгледаш до края. Долу да не е много дълго. До тук 8 минути. Те са много сладки. Какво очаква Дани през новата година? Какво очаква Дани през новата година? Виж как са. Тук има още 3 картички. Така. Имаме късметчета ти накрая. Сега. Айде да видим. Мале много карти са дани. Това е които са на български. И лесно може да се гадае с тях. Виж как са. Те са 2 вида, решимост и магически предвестници, ама аз си ги купих и ги смесих да са по-вишко. Какво очаква Дани през новата година? Ето така.
Само розовичките са паднаха. Тук имам ето тези. Любовта лекува раковски карти. Тук имаме книжка, която може би ще ми потрябва по-късно. Тук ще изтегля една карта. И от ангелските по една. За да не става много дълго видеото. Как си бе, Дани? Чакаш, нали? Не знам, чудих се, можех да те снимам, много снимки щяха да станат. Викам, едно видео да прасна аз. Дали ще се изненадаш, не знам, но... Опа. Добре, ето една карта. Не, още трябва да се разбъркат. Изгледат по много карти. Явно имаш някакви големи планове за живота. Поне за тази година. Да видим какво ще посъветват картите. Ето. Теглям. Като съвет така една карта. Така. Тези са от братчето. Те са на английски, ама ще видим. Какво ще измислям. Паднаха. Кутията, де. Те са много красиви карти. Оп. Дани явно ще са много нетърпелива за резултата. Да видим. Тук сестичките ми решат. Тази ароматната пръщица. Тук сестичката ми е запалена. Така. Съвет за Дани. Тя се обърна камерата. Супер. После ще видиш. Така. Това гледах. Останаха ангелите. Ще стеглим книжката. Той ще извадим. Ще извадим ето тук. Ето ги ангелските карти. Какво има нужда да знае Дани? Какво има нужда да знае Дани в този момент? Какво има нужда да знае Дани в този момент? Какво има нужда да знае Дани в този момент? Така. Само тук една карта. И сега си намисли едно желание. Аз ще изтегля карта да видим дали ще се сбъдне. Нали? Готова ли си? Намисли си едно желание, ето е книжката пак. От тези ангели. Тегляте. Значи, намисли си едно желание в простото време, ще запаля още една цигарка. Си го казваш, стига с тези цигари. Стига с тези цигари. Какво да правя, бе, Дани? Вчера си купих много хубави две книги, ще ги покажа после. Дани, замисли си желание. Ще оставя още малко или спре на пауза. И теглям да видим отговора на картите на ангелите. Какво ще кажа за това желание, дали се сбъдне. Какъв е отговора. Така. Изтеглих картата. Така поставя тук отстрани. Така. И останаха посланията от любимия човек. Намисли си човек, който обичаш или си имала взаимоотношения
ти ще разбереш посланията на картите. Като ти изтегля от всички по една карта, защото са много ракви, поне 5-6 с мисли от любимия човек, който праща. Ти ги знаеш. Има, може да се поръчах. Ако искаш, мога на теб да пратя. Да се избереш някое. Така. Да ти подаря с такива мисли. Така. Теглим една карта от тези. Намисли си човек. Тегля. Така. Това е така. После как ще ги оправям, не знам. Тук е нощи. Еми, да. И късмечетата остана и приключваме. Предполагам половин час ще е видеото. Дани много паднаха, трябва да ги събера. Извинявай. Този човек много иска да говори явно, бе. Добре. Кому става, бе? Я да видим. Падна. Той път че я взема. А, те са две. Той път че ги взема. Той път че ги взема. Ма къде да ги слагам, вече не знам. Ето тук отгоре. Сега виж и тези. Те са много сладки. Мънинки. Музиката ми свърша. Виж ги какви са такива сладки. Сега от тях ще гледам едно послание. Това са любовни послания. От любим човек или не толкова. Какво иска да ти каже. Оп. Да не ги изпусна и тях. Я да видим. Това ти се пада. Така. Ох, видя ли? Така. Така имам още едни. И още две такива остават. И приключваме с картите. Чай да пусна музичка. Какво да пусна? Тази ще пусна. Не знам дали чуваш музиката. Така. Така. Хвърлям на земята, после ще оправим. Това само мамата се извинения. Две излязаха. Така. След още едно и късмечета и приключваме. То голямо гледане, бе, Таня. Ама ко, исках да се постарая. За ти, защото ти го заслужаваш. Ти си много готин човек. Те се казват горящо сърце. Сега и от тях ще видим кой ще се падне. Това по-скоро с някой, с който се претърпяло раздял. Това падна една карта, ще я взема и още една ще стигне. И тя падна. Добре. Сега ще взема картата. Ох! Много иска да говори този човек. Така. Ами, изтеглих всички карти, които имам. Стана ми чак топло. Сега ще изтегля късметче от тази кутийка. Ето. Много накрая ще видим какво е. За новата година ще го сложа тук. И имам и мои късметчета, които аз си направих.
Ето. Тегляте. Така. Чакай още две, айде. Тук е едно. Исках едно шареничко, бе. Синичко, добре. Хубаво. Така. Сега. Да, на земята слагам. И започваме с мислите, че те са най-отгоре. Минути, за да се запише видеото. Така. Започваме с този оракул. И пише следното. Това е за хора, които са били разделени, може би за бивши. Нашите отношения бяха приключили отдавна. Няма какво повече да направя. Преструвам се пред теб, че съм щастлив. Всъщност изобщо не е така. Да ме чуваш. Сега, ето тези послания. Аз мислих тях да ти подаря розичките. Така, ето ги. Мисля винаги първо за теб. Изчакам правилния момент. Така. Ето това. Искам да ме наричаш с прякор. Така. Тези, които паднаха. Ето ги. Трябва да се науча как правилно да бъда във връзка. И това бялото означава, че има много голяма обич спрямо теб. Този човек, партньор, любим или бивш, не знам. Това е много силна обич. Това не е случайно това бялото празно картонче. В принцип това означава. И тук още една карта за двойки. И той казва следното. Не мога да намеря правилните думи, които да ти кажа. Така. Има и още една. Прекрасно. Обичам те. За втори път много силно се пада. Ето е тази карта. Обичам те. Ето. Така. Само да видя някаква музичка. Тази е добър. Сега, тези са от братчето картите, морските. И са падна слънце. Щастлива много година ще бъде. Ето, слънце. Пише May you be a lighthouse. Сега ще го преведа тук в интернет да видим колко значи. Google преводач. Google Translate. Добре. Ето Google преводач. Пишем го на английски. Не. То пък на английски май. Клавиатурата, да. Секунда, да, не. Ама Шайн знаеш, че слънце. Мей. Нали на английски, бе? Руски. Тук е разместена. Чакай малко данич. Сайдо съм английски. Разпознаване на езика на английски. Български, да. Ето. Така. You. Би много мая, че не знам английски. Аз съм тук един английски
английски за българи ще взема да уча английски тази година, дай да го науча, че ми писна вече. Цял живот съм го чула, пък не знам да го говоря. Лигъха. И какво значи? Ето шайн. Какво значи шайн? Виж какво значи шайн? По принцип е слънце. Ето е картата. Много е красива, Дани. Ти може да си блязък, фар, водач. May you be away. Може да си блясък на фар, т.е. да водиш хората. Това ти се пада. Да. Ще бъдеш фар за много хора, Дани. Така. Тук съветчето за тази година. Едно съществие ти се пада. Ще видим в книжката. Единствено и само любов. Заредете деня си с любов. Явно ще бъде много положителна такава годината. Сега ще видим в книжката какво пише. Значи, какво казахме до тук? Щастлива ще бъде, слънцето ще бъдеш водач за много хора. Може да си блясък на фар, така се превежда буквално. Така и 31 ден, какво пише в книжката. Ще напреднахме във времето. В настоящия момент се нуждаете единствено и само от любов. Нека всичко друго да отиде на заден план. Сега важните сте вие. Сега е правилният момент да си дадете любов. Направете го осъзнато. Направете нещо, което обичате. Направете го по начина, който ви прави щастливи. Значи, съветчето, защото това беше като съвет за годината. Да правиш нещата с любов. Да правиш това, което искаш наистина от сърце. Така. Сега да видим с ангелите започваме. Трябва да се обърнеш назад и да направиш преглед на живота си и да вземеш решение да промениш или да излекуваш всички дисбаланси. Значи някъде в живота ти има дисбаланс, нещо, което трябва да се промени, за да минеш по-напред. Нещо, което трябва да отработиш. Трябва да вземеш решение какво точно да промениш. Сега ще видим в ето тези с ангелските. Пак като съвет, който беше за теб. Преглед на живота, така се пада. Сега ще прочетем. 67 като цифричка запада. Така. Трябва да подхождаш с несполуките, с чувство за хумор и състрадание, с което ще ти помогне да растеш и да се учиш от него. Получила си много уроци до сега, но те са били за най-висшото ти добро. И това, което не се отработила, трябва да се отработи като урок, като това да не се допуска повече. Така. И сега, Даня, желанието, което си намисля, ето ги ангелите. Ще прочетем. Дани! Няма да стане. Какво да направя? Това се падна. Не. Съжалявам много, ама не знам какво си помисля. Няма да стане това нещо. Или поне трудно ще се случи. Сега ще прочета какво пише за него. Какво си помисли, не знам. До нещо, някакво желание или какво си помисля. Сега ще видим. Защо? Ти се знаеш, да. Отговорът на този въпрос е категорично не. Не се притеснявайте обаче, защото с течение на времето ще установите, че това е бил най-правилният отговор. Явно е нещо неподходящо или не му е дошло времето все още.
Сега започваме с картите. Ето пак любов, Дани. Значи много влюбена година ще имаш. Щастлива, ще бъдеш водач за много хора. Както разбра до тук. Падат ти са толкова много, ще обичаш, че ще ревнуват. Човекът, който те обича, те ревнува, може би от или работа, или хоби, приятели, начин на живот. Не знам кое е точно, ти сама ще разбереш и знаеш. Но той те ревнува, може би от това, че иска повече внимание. Но той усеща към теб дълбоко обич, щастие във връзката, топлина, близост, хармония, разбиране, приемане и взаимна отдаденост. Така. И тук нещо в момента си нещо потисната и си огорчена, не знам защо. Някакви илюзии си направила за нещо или някой човек те е разочаровал. Но може да избереш мисли, които да повишат вибрациите ти, да визуализираш, ти знаеш как. Да си представяш този човек, например, ако те е наредил някой в светлина, че му прощаваш и така нататък. Сега започваме с карти Таро. Я да видим. Ти ще бъдеш тази година страстната кралица. Ще има много, как да кажа, флуиди огън около тебе в любовта. Поне така да приема твой любим, като ето виж е тази кралица жезли. Силна жена, борбена. The World се запада. Голям аркан. Ще бъдеш щастлива, виж как шапката е хвърля в небето. И ако нещо не се е получило до сега, то наистина ще се сбъдне тази година. И ще защитаваш позициите си. Не знам дали да обърна книгата. Пада са паш на мечовете. Така, да видим другите карти. Това е твоя крал. Твоя любим King of Cups. Любовеобилен, мил, сърдечен. Той в момента има някакъв избор, който трябва да направи. Двуми се за нещо. Има много посоки, той на кръстопът в момента има някакви неща, които трябва и той да предприеме, да мисли, да избере посока. Обаче тук има още един мъж, който е по-сериозен, пада ти са крал мечове. Още един мъж ще се пада. А може би ти харесваш още някой или си между... Или този човек, който обичаш и си с него е в някакъв, как такъв преломен момент на кръстопът. Или ти имаш чувство към друг, така се пада, защото виж как са наредени картите. Това е крал купи, тук е избора и тук е крал мечове. Нещо мислиш между тия два мъже, може би ги сравняваш. Така. Асо жезли. Да бе, страстна година бе. Силата и страшния съд. Тези обаче вече ще ги видя в книгата. Да видим какво означават. Дано да не е много станало дълго видеото, Дани. Асо жезли сега ще видим. Асо жезли. Жезли. 259. Ето. Така. Аз ще прочита малко и ще кажа после. Да, творческа сила, увереност, смелост.
Просто трябва да смениш стереотипа тази година, да измислиш по-добър начин за това, което искаш да правиш. Имаш и отваряте се път за по-големи възможности. Да ти се сбъднат мечтите. Но трябва да изразяваш себе си. Може би по друг начин или да стимулираш своето въображение. Да вярваш повече в себе си, защото ти наистина да не можеш. И знам, че можеш и ще получиш това, което искаш, рано или късно. Така, силата да видим. Големи аркани, силата се пада. Да видим големи аркани. Така, сила. 211. Да приемеш другите, да разбереш какво чувстват, твърдост, търпение, състрадание, да работиш в екип, да ръководиш индиректно, да можеш да влияеш по този начин. И страшно се да видим. Ами да, става въпрос за професионалния ти живот тук. Трябва да промениш нещо в насоката, в която искаш да твориш. Самия начин на въздействие върху хората, може би, не знам. Сега ще видим тук. Страшния съд се пада също. Страшния съд. Тук пак се дава нещо на избор, събуждане на възможностите, трансформираните предстои, да се радваш на нова надежда, да започнеш отново, да виждаш всичко в нова светлина, да откриеш радостта, да разбереш истинското си влечение и така нататък. Да знаеш какво трябва да направиш. Да почувстваш импул да действаш. И пак да ги разгледаме заедно. Да, ти ще имаш силата да сториш това, да промениш каквото и да е било за по-голям, как да кажа, принос в това, което правиш. За по-голяма, ако ще печалба било, или пък да стигнеш до повече хора. Ще го направиш това нещо, ето виж силата, ще имаш тези умения, има действие тук и ще успееш. Да. Ами това е Даня. Надявам се да ти е харесало четенето. Късмечетата да видим за новата година за Брегда. Тук е доброто начало е наполовина свършена работа, Платон. Доброто начало е наполовина свършена работа. Така, виж ми маникюра. Ходих вчера, но не знам дали ти харесва. Така, разходка, душевен мир, обич. О, пари. 5000 лева. Never give up. Никога не се отказвай. И тук имаш някакви непредвидени разходи. И тъй. Дани, това е. Приключвам видеото и ти го пращам. Не знам дали се събудила. Аз пия още кафенция.
Очаквам и ти да ми пратиш нещо за събуждане. Надявам се да ти е било забавно и интересно. Ако ти е харесало видеото, ще повтаряме пак. Ще се опитвам за по-кратко време да се случват нещата. И така. Обичам те, чао. Само че сега къде натисна, че да не го изтрия. Маля, хичма няма. Чай, къде натисна? Я тук да видим.